Здравейте! В това видео накратко ще ви дадем информация с какво могат да ви бъдат полезни данните от сателитните изображения. От кампания 2023 при дигитализиране на парцелите в GIS модула се предоставя възможност за визуализиране на изображения от спътниците Sentinel, които за разлика от ортофото изображението дават информация за състоянието на площите към момента на визуализация. В секция слоеве в GIS модула на ИСАК е добавена нова група – изображения, в която са включени следните слоеве, съдържащи данни от спътниците Sentinel. Изображение в естествени цветове. Аналогично на самолетната снимка в слой ортофото, действителността е предадена така, както я възприема човешкото око, т.е. всички повърхности са в реалната си тоналност. Например, растителността е в зелен цвят, водата в синьо-черната гама, облаците са бели и така нататък. В този слой се показва последната сателитна снимка, предхождаща датата, на която вие използвате картата. Изображение в условни цветове. За разлика от естествените цветове, тези изображения имат за цел да изострят детайли, които иначе биха останали скрити за човешкото око. На тези снимки растителността е в червен цвят и колкото по-активна и напреднала е вегетацията, толкова по-наситено червени са съответните площи. В този слой също се визуализира последната налична сателитна снимка, предхождаща датата, на която вие използвате картата. Изображение на максимална стойност на вегетацията. Този растер е композиция от всички налични изображения, заснети в 10-дневен период, като от всяко заснемане е използвана само максималната стойност на индекса на вегетацията. Тази карта е отцветена в зависимост от степента на вегетацията и площите с червен цвят са без растителност, изкуствени повърхности, гола почва и така нататък, а тези с висока степен на вегетация са в зелено. Към картата е поставена за удобство и легенда. Към слоя е добавена възможност и за избор на период, за който искате да видите как са изглеждали вашите площи. Тези нововъведени слоеве в картата позволяват да се избегне очертаване на постоянни структури, водни обекти, гори, опожарени площи и други недопустими територии, както и в очертания земеделски парцел да бъдат включени само площи, заети от една култура. При работа с новите слоеве трябва да се има предвид, че заради значителния обем на данните и спецификата на услугата, през която се ползват, е необходимо повече време за актуализиране на изображението.